О свещена богиньо Изис, елай ме излекувай, тъй както излекува сина си Хор от всички болести, които неговият брат му е причинил, когато е убил баща му Озирис. О Изис, велика богиньо, излекувай ме! Спаси ме от всички лоши неща в тъмнината, от епидемии и смъртоносни болести и от всички инфекции в мен, както спаси и излекува сина си Хор. Защото аз преминах през огън и излязох от водата. Нека никога не идва денят, в който да кажа: аз съм болен и непотребен. О, Ра, който говориш чрез своето тяло! О, Озирис, който се молиш за проявлението си! Освободи ме от всякакво зло, от всички негативни неща в тъмнината и от всички смъртоносни болести. Прекланям се пред теб, богиньо Изида.